Госпожо Нейкова, да разбираме, че... Само ви моля един по един, защото не чувам всички. Да, разбира се, да разбираме, че по-сигурният вариант е за избори 2-1, около това ли се обедините с президента? Първо, ние благодарихме на президента за поканата за тази среща, за да може Централната избирателна комисия да изрази своето мнение като орган за управление на изборите, предвид обстоятелството, че напоследък много често лица, които нямат нищо общо с управление на този процес, говорят в качеството на организатори на избори и това създава допълнително объркване, така че на тази среща поставихме, изразихме нашето мнение и запознахме президента с всички въпроси, свързани с изборите, дали ще са в две, в едно или на различни дати. Централната избирателна комисия има готовност да работи, ако изборите са на една дата, да бъдат организирани така, че да се произведат спокойно. Разбира се, трябва да стане ясно, че не може да се случат изборите, дали ще са две в едно или на различни дати, ако органите на изпълнителната власт, които са натоварени с организационно-техническата подготовка на изборите, не изпълняват своите задължения, възложени ми с изборния кодекс, така както се очаква, защото много от дейностите, които се прехвърлят на Централната избирателна комисия, са ангажимент на изпълнителната власт. Какъв срок те трябва да действат, така че да могат да се впишат в срока, да кажем, да избори на 9 дни? Да действат? Изпълнителната власт, за която говорите. Аз говоря за изпълнителната власт от момента, в който бъдат насрочени изборите, без значение дали ще бъдат на една дата или на различни дати. Органите на изпълнителната власт и онези министерства, които са натоварени с отговорности в изборния процес, да оказват необходимото съдействие на Централната избирателна комисия, за да може всички срокове в изборния процес да се спазват и всички действия да се извършват нормално и най-вече избирателите да бъдат спокойни и информирани за всички етапи на изборния процес, дали изборите ще бъдат две в едно или на различни дати. Този въпрос може би към президента трябва да зададете, но отново ще повторя, ние получихме неговото уверение, че можем да разчитаме на съдействие по-нататък, когато бъдат насрочени изборите, така че Централната избирателна комисия заедно с служебния кабинет да можем да организираме изборите да протекат спокойно. Чува всичките ви притеснения за това, ако изборите бъдат на различна дата, всъщност имате ли притеснения за това, ако са на една дата? Има ли затруднения пред си? Ако изборите да бъдат две в едно? Ако изборите са на една и съща дата, Централната избирателна комисия има готовност да ги проведе, така както проведохме през ноември 2021 година изборите за президент и вице-президент и за Народно събрание. Така че, когато двата избора са на един ден, предвид това, че доста разходи могат да бъдат спестени, мисля, че и най-вече, че избирателите няма да ходят два пъти до избирателните секции. От страна на Централната избирателна комисия няма причини, поради които ние да кажем, че изборите няма как да се произведат на една и съща дата. При сценария на избори 2 в 1, новата обществена поръчка, която предстои да се пусне, има ли вече някаква прогнозна стойност? Според вас може ли да има към днешна дата? А можете ли да предположите? Не, няма да предполагам нищо. Нека да бъдат насрочени изборите. Ние сме в готовност да обявим обществената поръчка, така че тя да отговаря на насрочените избори. На миналите избори имаше проблем с дебелината на хартията за машините. Този път ще вземете ли всички мерки да не се стига до такива казуси? Проблем с дебелината на хартията, както вие казахте, няма. И с качеството на хартията също няма проблем, независимо какво се тиражира в медийното пространство. Мисля, че вчера в едно мое медийно участие обясних много ясно, че изискванията на производителя на машините за гласуване към хартията, с която тя работи, след като бяха приети измененията в изборния кодекс, бяха предоставени на печатницата на Българска народна банка, които са определени като доставчик на тази хартия. След като беше доставена хартията, тя беше предоставена за изпитване в две независими лаборатории и от техните протоколи, които се намират в Централната избирателна комисия, става ясно, че хартията отговаря напълно на изискванията на производителя на машините.
Така че молбата ни и към вас е да не се допуска създаването на внушение, че Централната избирателна комисия е направила задание, въз основа на което хартията е била едва ли не некачествена и е причина машините да не работят. Още повече, минимален е процента на машините, които са дали някакви технически несъответствия в изборния ден, на фона на общия брой машини, които обичайно се използват в гласуването. Казахте, в едно лесно ли ще разграничи кой за кои избори има право да гласува? При изборите за членове на Европейски парламент и за Народно събрание, специфичното е, че избирателите са с различни избирателни права, тъй като има изискване за така наречената уседналост, т.е. 3 месеца преди изборния ден избирателя трябва да има адресна регистрация на територията на страната или друга държава членка на Европейския съюз. Избирателните списъци ще са отделни, избирателите ще бъдат вписвани в тези списъци според тяхното избирателно право и секционните избирателни комисии трябва много внимателно да преглеждат дали избирателя фигурира в двата списъка или само в единия, дали е включен в забранителния списък и тогава да допускат избирателите до гласуване. Но това ще бъде част и от разяснителната кампания на Централната избирателна комисия, така че по отношение на изборите за Европейски парламент, изискването за уседналост ще бъде доста подробно и непрекъснато разяснявано на българските граждани. Ще усложни ли процес, ако все пак изборите не са 2-1, както казахте горе заедно с държавния глава, избори на 23 юни, когато казахте има частичен местен вод, нали така на места. Това ще създаде ли проблеми за организацията? Ако изборите не са на една и съща дата, са през една седмица, това ще създаде доста затруднения. Аз и на срещата при президента казах и сроковете, които са определени в изборния кодекс за обявяване на резултати на избрани кандидати. Така че това ще ни доведе почти до невъзможност да протече процеса както трябва. Но ако ме питате за 23 юни, което е разлика 2 седмици след 9 юни,